И какво става, хора, съм Гоши 203. Ние в този къв ще играем на Clash Royale. Това е един епизод, който искам да направя. И така. Как знаете, вчера паднаха арена, ще ги клипа. И пак се вдигнах седма. Вдигнах се 2103 купи. Така. Да смисля, просто така правим кларин са ги гледам дали имат някаква легендарна. Не знам защо. Просто съм предупреден с Митко Помпата, защото той лавахано, чочи тихо. Лавахано ме плаши малко, защото така, ще спра пауза малко, може. И това беше кратка пауза направим, защото кучето ми Чочо се опитва да скочи през терасата. Сериозно ли, Чочо? Майя, ай. Тоти, ай. Пак справим пауза, сори. Ето, продължаваме като свърши проблем. Сега ще игра една игра. Срещу някакъв си Козахин. Това ще ти Козахин. Не знам да вие го разбирате, но аз не го разбирам много добре. Защото аз съм неграмотен, вие сами го казахте. Аз съм неграмотен, семейството ми е неграмотно. И има етапи са. И как бете? Той пусна тази карта, която аз не познавам. Неграмотен съм. Нормално да не знам. Етапи са така по-съдра с вас, не знам защо. И така като аз му поразих, това беше лесно. Но това не е в началото за него. Както той си е разпределил тук да направи някакво комбо или нещо такова. Както аз убия стабилен демидж на тауъра, за да мога и аз да провзем нещо такова да направя. Както видите, аз правя някакъв стабилен демидж, който предполагам вие виждате, как няма да го видите. Ето правим тук, после се защитавам там с Мега Милион, защото Мега Милион е много ефективна карта, който аз винаги изпълням дековете. Не точно винаги имам декове, които не са с Мега Милион, но те са грешни. И както видите, аз му преземам тауъра, предполагам, и той на мен ми презем тауъра, добре, Глав Гейминг. Майко. И както видите, ще трябва да защитавам много добре, защото той е много силен, той е. Ето. Правим го, what the fuck, набили доста голям демидж, хора. Тук трябва да защитаваме. Ето за това пускам Мега Милион. Искам тук да защитим принца. Ето. Обаче неговия 5 лева малко ме дразни, защото по-голям лева правя по-голям демидж. Аз съм предупреден за това. Ето. Правим демиджа, който смех ще направим. После тук Мега Милион, който върши. Ето видите, хора, Мега Милион върши чудесна работа. И аз не би го сменил с никаква карта. Мега Милион е реал карта, която всеки може да спечели на 5. Ето както видите, ще може да се задържам 5 секунди. What the fuck, хора, това беше неоспорима игра. Вау, как победих. Аз съм най-добрия. Ето. Задържахме с играта, въпреки че той ще да ни бие с неговия дек. Но както видяхте, аз добре защитавам, защото искам да бия играта. Искам да... What the fuck? Искам да бия. И така. Затова аз горе-долу се защитавам тауъра, не искам да направя някакви пораженски неща върху него. И... Неймарчо тук ли е? Не. Отново го няма Неймарчо.
И как ви... Само да видя... Мразя го. Мразя го. Мразя го. Сега пък му се паднал. Аз нямам лъваха. Много се каже. Готна. И сега ще изгледам още една битка, защото е много ядосан. И ще може да се вдигне до 2200 купи. Аз пък 2200. 2000 купи, които ще ни трябват съвсем много за Clash Royale. Ще ни трябват съвсем много за Осмарина, когато искаме да се вдигнем. И така започваме с фронтален атак с Джайанта, който се защитава. И така цвета предпазва с запа. Искам да го запна, но той не ми дава шанс. Вече ми даде шанс и пуска няколко карта за запване. Но вече пусна и аз. Сега ще ми е по-лесно да се защитавам. Ето Роджанта бие съвсем голям демидж, когато е оставен. И аз го оставих, защото той имаше шанс да ме спре, но не можа. Аз затова си приготвил запа винаги към Роджанта или нещо такова приготвил, да не мога да го бия по-лесно. И така това аз съм си приготвил азерата тук. Мирам Ньон. После пускам, така той ще ме вземе тауъра, предполагам. Не го е взел. После пускаме отпред това. После... Електролиза. Браво, човек! Посела електролизата е добра карта, която винаги може да използваш. Както аз използвам. Ако имах електролиза, чак да го използвам, много нямам. Така че... Сори, че нямам електролизата. Въпреки, че той електролиза не е много важна карта, която може да се спре с нещо лесно, примерно като това. Електролизата може да се спре с фарбол или нещо такова. Нещо друго, което е лесно за спиране. Нещо лечащо може да използвате за електролизата, който се спира така. В група си говоря сега хора. Ето както видите, аз защитавам доста добре. Не, нямам пропред, че той защитавам тауъра, не. Ето, yes, правим демче, yes, превземем тауъра, хора. И превзехме тауъра вече. Да, ето, превзехме тауъра, пускаме Giant за отпред. И двата миньона си вършат работата. Както изглежда. Ето как се тази защита тауъра, защото той е много важен за мен. И... Ето аз го защитавам. Ето защитих тауъра, добре. Ето и Роджан пред. И това беше год гейминг, хора. За него, за мен. Все пак го бих, това беше трудна игра. Предполагам, беше трудна игра. Да, беше трудна игра за мен, но пак го бихме с този дек. Ако искате го купирайте, защото той е много добър, да ми помага супер много в игра. И независимо някой да има легендарна карта и нещо такова, аз го спирам, защото сега ще погледам малко Христо. Защото... Докъде бях стигнал всъщност? Нещо хора забравях, много бързо забравих неща. Забравях коя ядах днеска. Забравях за закуската. Че ядах майтапса. Ако искате да купирате дека, аз не ви карам, но той е добър за мен. Ако ви е добър за вас, като го видите така. Ако видите така дека и ви кажете, че е добър, видите, че е добър дека и бихте го купирали, купирайте го, аз не ви казвам мъкъл, аз не ви давам мъкъл за играта, все пак дека не съм го измислял аз. И мисля го, кой беше измислял? Лелян Печа. Лелян Печа е добър играч на Clash Royale. Лелян Печа побеждаваше много битки, но вие изправи игра. Мечтата се не знае, че аз ще гледам Лелян Печа да играе с игра. Тя даже бавно не играе. Защото
ето, както видите, Христо превзема Таура, защото той е доста добър играч. Първата му легендарна, според вас, мислите, че ще е Айсозор, но той има 3 легендарни, които са Принцес, Лавахан и Айс Юзър. И те са много добри в игра. Ако знаете, вижте, той ще прави дек с Айсозор. Той ще прави Айс дек, а направи си доста такива декове, които му помагат съвсем, които му помагат много. И както видите, той използва принца, защото тя помага отдалече и не ти иска много елексир. Абе, то с магиосен, че той не свърши работата. Ето сега, ако може да му пусне един балон, Христо, да може да му помогнеш. Ето, дай Христо, дай му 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 Христо. И както видяхте, има да би доста голям демидж. Но пак стана. Хора, това ще свършим клипа сега, защото, как знаете, казвах ви, ако имате някакви идеи за по-бърза програма, ми пишете долу в коментарите или ми пишете в клана, ако знаете, аз първо в клана. И просто пишете в коментарите и пишете в коментарите някаква по-дълга програма, която не издържа само 15 минути и не трябва да се регистрирам нещо такова. Не трябва да се регистрирам защо. И просто да стои така. Аз бях Гожбен на 3 и това беше всичко от мен и чао.